хрупкавите сиренца Бли са страхотни. Което не може да се каже за първите ми работни дни в Кет. Само малко за Инстаграм! Това е Кристиан Диор! Слушайте, репутацията ми и също така наемът за следващият месец зависят от това да направя нещо вайрал. А така... И точно когато си мислех, че знае абсолютно всичко, бам! Появява се някой като шеф Левтеров, който има толкова много какво да покаже и толкова много не иска да бъде показан. Слушам. Готов ли си за следващата гениална маркетингова идея? Да, целият съм слух, само ако не включва евакуация на клиенти този път. Окей, така. Всички много добре знаем, че даден продукт се рекламира много добре, ако се позиционира с популярна личност. Така. Идеята е следната. Рио. През вратата влиза Здрава Каменова. Облечена е небрежно, елегантно, косите й се веят. Не. Облечена е с нещо френско. Леко сериозна е. Не е сериозна. Усмихната е, много усмихната, точно така, защото е в хепи. Тя я отвежда на масата до прозореца. Не до прозореца, чакай, до бара. Не, до зелената стена. Тя сяда, храната идва и сервитьорката казва: Бон апети! Здрава се обръща към камерата и казва: Мама мия! Не казва мама мия, защото това не е на френски. Казва: Оляля, кой е готви това пиле? Искам да стисна ръката на главния готвач. И отива в кухнята. Ева, клиентите не ходят в кухнята да поздравят главния готвач. Той ходи при тях, това го знае всеки. Добре, ти отиваш при Здрава Каменова и казваш: Да си жива и здрава. Много добра идея, ако това беше задачата ти. А твоята задача беше да накараш шеф Левтеров да се снима за кампанията. Ти каза: ще изградя разпознаваем кулинарен образ с органично присъствие и емоционална връзка с аудиторията. Unquote. Добре, разбрахте. Евдокия! Какво ще снимаме днес? Така, ще го повторя само веднъж. Евдокия е цялото ми име. Използва се само в много спешни случаи, нотариални актове, бедствия или когато майка ми е крайно разочарована от мен. Така, а ти откъде знаеш цялото ми име? Шегуваш ли се? Аз съм Симона. Симона! Да, точно така. Да. Хайде да не се правим сега, че не ме познаваш и че никога не си стъпвала в Люлин, нали? Аз живеех там и все още живея, в онзи апартамент в стария блок, над баба ти, която също се казва Евдокия. Да, по този въпрос, не знам дали си чула, се преместих в Париж и там, честно казано, ми е много трудно да произнасят Евдокия. Затова, за да им е по-лесно на тях и по-лесно за оттагване в Инстаграм, съм по-скоро Ева. Добре, Ева. Симона, какво правиш тук? Работя тук, като не съм на кастинг. Кастинг за какво? За каквото има. Музикални, любовни, кулинарни, приключенски реалити предавания от всякакъв тип и калибър. Класическата история: най-добрата ми приятелка ме записа за това реалити и аз не искам да съм известна. Не, иска да бъде известна, но не иска да си признае. Просто искам да бъда известна. В България най-прекият път към известността е реалити предаването. Добре, но
нали знаеш, че в България не винаги това, че си известен, означава, че си успешен? Да. Нали знаеш, че в България просто Ева или Симона от Люлин не значи нищо за никого. И никой за нищо не те търси. Обаче, ако си Симона от сезон 3, тогава всички врати са отворени за теб. Добре. Истинска е. Мая харесвам. И мога да пея, мога да танцувам, мога да направя флашмоб. Браво, Симона. Браво. Шеф Лефтеров. Между другото, Евдокия е много хубаво име. Придава характер. Виж, ако продължаваш така, и днес няма да имаш съдържание. Спомниш ли си последния оцелял? Сезон 17, епизод 13. Не. Добре, там имаше един участник, който се държеше страшно надменно, студено с всички, държеше се на страна и си мислеше, че ще се справи сам. И? И не се справи сам. Изгодниха го на първата седмица и никой не искаше да си разделя запасите с него и просто не се получи. Тоест, Ако искаш да оцелееш, не се държиш надменно. Дръж се възпитано, усмихвай се, дръж се уважително, особено в кухнята на Хепи. добре, т.е. трябва да променя цялата си философия. Да. Разбиранията ми са абсолютно преобърнати. Радвам се да помогна. Мисля, че имам нужда да остана сама. Виж, но сега имам нужда да се прибера вкъщи, да осмисля живота си. И ако ми сложиш малко от салатата с коза сирене или нещо френско пиле, нещо френско за вкъщи, просто за да ми помогне на процеса, аз съм ти страшно благодарна. Да, но ще снимаме. Тези дни. Имам идеи. Много идеи. Трендове. Трендове. DM ми. Добре. Чудесно. Много ви благодаря. Качена. Окей, има нещо, шеф Лефтеров. Не казвам, че го харесвам. Просто, може би не е лош. Може би е симпатичен на някого. Не на мен. Има някакво je ne sais quoi. Окей, добре. Реагирал ми е с огънче на последното стори, което може да означава две неща. Или ме харесва, или подпалил нещо в кухнята, или може би просто е много любезен. Може би просто е любезен, защото ние двамата работим за Хепи. Добре, просто това стори явно е толкова добро, че го е харесал. Аз ще го сваля тук, ще го кача в профила на Хепи. Така. И просто повече няма да мислим за това. За кое? Не знам. Какво ще снимаме днес? Така, тук имам един монолог, който трябва да кажа. Между другото, Евдокия е много хубаво име. На здраве! Ще се видим скоро! Целият съм вслух, само ако не включва... Оля-ля, кой е готвил това пиле? Искам да готвя ръката, да стисна ръката.